вечер на 21 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Договорът за строителството на язовир Лудаяна може да бъде прекратен. Причината е, че 3 години след като регионалното министерство подписа договор за над 56 милиона лева с ДДС, с обединението между Штрабак и Станилов, са изпълнени едва 30% от дейностите. Това става ясно от отговора на министъра на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова на въпрос на депутати от БСП. Язовирът трябваше да бъде готов през март 2019 година, но към ноември строежът все още е твърде далеч от завършване. Основната вина според Аврамова е на строителните фирми. Има и сериозен проблем с единия партньор Станилов, който е с 40% дял в консортиума. Фирмата е в лошо финансово състояние от известно време и срещу нея се водят производства по несъстоятелност. През октомври дружеството е било отписано и от Централния професионален регистър на строителя. Панагюрска информационна агенция разполага с писмото отговор на министъра на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова, което можете да прочетете в публикацията ни в сайта. Община Панагюрище ще обжалва решението на Пазарджишки административен съд, с което обяви избора на местния общински съвет за недействителен. Според кмета на община Панагюрище Никола Белишки, съдът не е дал указания как точно да се изпълни това решение. Магистратите са преброили само чувала с недействителните бюлетини и там са открили 31 действителни. Какво е съдържанието в останалите чували обаче, тези с действителните гласове и не подкрепям никого, не е установено. При това положение не е ясно дали до решаването на казуса решенията, които ще се вземат от този общински съвет, ще са легитимни и дали това няма да постави община Панагюрище в патова ситуация. Педагози от Панагюрското основно училище професор Марин Дринов вчера взеха участие в работна среща, организирана от основното училище в Хасково Свети Климент Охридски във връзка с проект Фабрика за личности. Климент Охридски е сред иновативните училища в Хасковска област и работи по програмата на Министерството на образованието и науката иновации и действия. В рамките на работната среща гостите се запознаха с презентация на училището, след което и с самия проект Фабрика за личности. Вчера в изложбената зала на театъра беше открита първата самостоятелна изложба на Диана Иванова, възпитаничка на школата по изобразително изкуство към Центъра за подкрепа и личностно развитие в Панагюрище. Изложбата е под наслов «Моето лято в рисунки» и включва над 20 картини, повлияни от личните преживявания на Диана. На 21 ноември Православната църква чества празника Въведение Богородично. С решение на Светия Синод на Българската православна църква от 1929 година, празникът се чества и като ден на християнското семейство и на православната християнска младеж. Според традицията се ходи семейна църква, а след това семейството се събира около масата на чаша вино, топла питка и вкусна гозба. Така се чества здравата връзка помежду всички, а масата се оставя неразтребена, за да дойде Богородица през нощта, да хапне и да благослови дома. Такива бяха новините на 21 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна и уютна вечер.